Спестяваш 10 лева всеки ден. За една година имаш 3650 лева. Това е твоето самоучастие, с което купуваш най-евтиният имот, първият ти гараж. Другите 16 350 лева финансирам с банка, защото банките финансират до 85% от имота. ГПР-то или годишният процент на разходите е 3%, което са 69 лева на месец, което включва и главницата и лихвата. Отдаваш гаража под наем за 140 лева на месец, но в същото време и го продаваш за 30 000 лева. Най-вероятно няма да го продадеш веднага на тази по-висока цена, обаче не бързаш за никъде, защото наемателят ти плаща месечния кредит към банката тези 70 лева и имаш още 70 лева отгоре, които също спестяваш заедно с тези твои 10 лева. Мотивираш се обаче и след като си направил действие в играта си казваш: защо вместо да спестявам 10 лева не започна да спестявам по 20 лева на ден? Така значително забързваш процеса и вместо всяка година да придобиваш един нов гараж, го правиш за по-малко от половин година. По този начин за 2 години имаш вече 3 гаража, като на втората година има първата покупка на първият ти гараж, за който си чакал 2 години. По този начин правиш 10 000 лева печалба, които отново насаждаш в 3 нови гаража. И по този начин имаш вече 5 гаража на втората ти година, които отдаваш под наем. Тогава минаваш на следващата стъпка. Започваш да го правиш и с апартаменти. Именно аз започнах с гаражи, взимайки 5 гаража в самото начало и след това преминах към апартаменти. Така че това е най-простата и лесната тактика, с която можеш да започнеш дори от нулата. Ако искаш да разбереш как точно да го направиш, последвай ме, защото в сторитата ми споделям всеки ден тактики и стратегии, как го направих аз и как стотици мои клиенти също го правят. Очаквам те в сторитата.